писнем на тия лами. Някои са много чувствителни. Просто като минеш покрай колата и писва. Ама писна ми от това пищение. Жена ми пище на главата, децата пищят вкъщи. И на мен ми идва да изпищя. Темата ни днес е пешеходецът. Ние, пешеходците, създадохме улиците. Ние, пешеходците. Ние, пешеходците. Ние, пешеходците, създадохме улиците. За какво? Как за какво? За да могат автомобилистите да ни газят. Човек не може да пресече улицата от тези автомобили. До вчера се возиха в каруца, сега коли карат. Не може да понасям тия пешеходци. Ето го дебнем от четвъртък. От 2 седмици стоя тук и не мога да пресека улицата. Като халица се разфочали. Ето от 3-та седмица го дебнем, не мога го фанем. Ще го фанем, няма къде да ходи, трябва да си купи хляб от среща. Ето. Тук на тротуара поне е спокойно. Тази неравна борба завърши трагично. Във връзка с новите автомобили, които се движат по нашите стари улици, нови улични правила.
Сега, за тия, които не могат да си купят такава кола, светвам следния правилник по движението за улиците и пътищата разрешение. Фактически, ако стои на улицата и има локва, докато аз минем, ще седи да го пръснем, значи с самото движение с гумите, значи фактически. Ако не го пръснем сам, ще скочи локвата. Като минавам, всичко да бега. Трето разреши правило. Значи, видите ли ме, значи пак ще бегате. Четвърто правило, ако ме видите, газим! Газим! И преди сме ви газили, и сега пак ще ви газиме. Бегай! Бегай! Ало, пешеходеца. Кой? Аз ли? Да, пешеходец съм. Къде бе? Тръгнал съм тук на пазарувам. Ако не те опръскам като минем с колата, Да се овъргалям в локвата. Добре, разбира се как. ясно ли, запомни ли? Но да е макал. Целият да се овъргалям. И да е дълбока локвата. Бегайте, ей, бегайте! Мога ли да доведа жена си и не да я хакнете и да я блъснете в локвата? И децата, да. А имам и възрастни родители. Те са само заедно. Цялото семейство в кълта. Газим пенсионери, газим дечица, газим всичко. Обещавате за жената. Право в тука. Там е слабото място. Как се радвам, че ще мога да ви отслужа. Сега ли ще ме хаквате да се блъсна в локвата или след 10 минути, когато напазарувам? По-ще е хубаво, като взема яйцата. Да може яйца и локва и кал. Няма, айде. Мечтая хубава кола да ме сгази, а не някой кьопав трабант. Аре, Нема се плашите. Айде, тръгваме. Нашата нова рубрика. Тъпа физиономия в хубава кола. Тая кола купи гаджето миналия месец. С него се разкарваме наляво надясно. Ама умръзва. Първо барче, второ барче, трето барче, на четвърто ти писва и смени гаджето. Пето барче, шесто барче, седмо барче и на осмото ще си купа нова кола. Малко отегчена се чувствам. Миналата седмица едно кампари ми излезна $20 в Дубай. Но компания, като сме весело, се изкарва там на морето, нали, то Дубай на Средиземно, много, много добре. Това е. Живея си добре, нали, чувствам се добре. Ако може, нали, и по-добре, да е по-добре ще бъде. Така е, с живота е. Оправяме се някак си. Следващата ни рубрика е интелигентна физиономия в лоша кола. Мечтая да обиколя света, да видя най-различни страни, но не мога да си го позволя. Просто не ми стигат паричните средства. Искам да ходя на концерти, на кино. В НДК имаше нещо много хубаво, което исках да го видя, но просто нямаше как да отида, защото нямах пари. Иска ми се трабанта да се движи, но не се движи. Нямам пари за бензин. Ей, така седя си и си мечтая, че пътувам. Смешно е, но въобразявам си, че го карам. Като децата сме. Но това е, аз съм щастлива, че живея така. Някои хора не разбират нашето предаване. И за тях то звучи така.
Продължиша. Патик гърбърта да върка тази гамацка. Да гамацка това скоро се не мрахачаш. Хозас. Ерачат. Алкаш. Мафут. Аз това не мога да разбера. Какво не му разбират на този епизод? Achinana mukiana makamana mumu. Арнат хръпсе. Achinana mubukia chimanama mumu. Mumu. Абе, колко пъти да повтаряме, че... Мукотити, бухаряци, мацики, пицици, децата, кити, митики, байцата, пукитари, патунки. Колко пъти да повтаряме, че... Мукотити, бухаряци, мацики, пицици, децата, кити,